Добър ден, имам един въпрос към вас. Да. Българките красиви жени ли са? Най-красивите. Най-красивите са. А как ще си изкажете за рускините? Нямам мнение. Нямате мнение? Българките са по-красиви. Българките са по-красиви. Чували ли сте мнението, че българките са отнасяли към рускините така, както педерастите към жените въобще? Не. Как бихте го изтълкували? Споделяте ли го това становище или... Да, защо не? Може би има нещо такова. Зависи от отношения. Смятате, че има нещо верно? Да. Вие какво ще кажете за руските жени? Руските жени са по-красиви. По-красиви са от българите? Имат вътрешна красота. Аха. Имат една еротичност. Българките са малко тиражийски тип. А рускините, как бихте си изказали за тях? Не познавам рускини. Не познавате рускини? И те са красиви, всички жени. И те са красиви. А как бихте изтълкували изхващането, че българките се отнасят към рускините, така както педерастите към жените въобще? Как се отнасят педерастите към жените? Помислете, аз бих желал вие да го изтълкувате това схващане. Може би ги смятат за конкуренция. Може би какво? Ги смятат за конкуренция. Имам един въпрос към вас. Да. Българките красиви ли са? Може да се каже, да. А какво бихте казали за рускините? Много са лоши. Нахални са и... Какви са рускините? Какви са рускините, не можах да чуя. Много са нахални и се държат лоши. Добър ден, имам един въпрос към вас. Българките красиви жени ли са? И да. Най-красивите. Най-красивите. А какво бихте казали за рускините? Не знам, аз принцип не харесвам руси жени, а повечето руски хора. Българките красиви жени ли са? Естествено, най-красивите. Най-красивите жени са. Какво бихте казали за рускините? Прекалено са надути. Прекалено са надути рускините. Да. Смятате, че имат самочувствие... Безлични. Моля? Безлични са. Безлични са. По-леки жени са. По-леки жени са. Какво значи леки жени? Дават се лесно. Дават се лесно. А какво бихте казали за рускините? За рускините, те също са много красиви. Също са много красиви. Да. Чували ли сте схващането, че българките са отнасяли към рускините, така както педерастите към жените въобще? Смятате, че... Българките имат причини така да се отнасят. Българките имат причини така да се отнасят. Какви причини имат българките? Не знам сега другите българки, но на мен ми се случва, че рускини се втакват като моите гачи. Моля? Отмъквали са вашите гаджета рускините. И това е лошо ли?
Имам един въпрос към вас. Българките красиви ли са? Много. Много. Да, определено. А какво бихте казали за рускините? И те. И те са красиви. Славянските народи по принцип като че ли са най-красиви. Добър ден! Имам един въпрос към вас. Не ли си, момент?